Един от най-скъпите парфюми в колекцията ми, лесно един от най-величествените. Става дума за Amouage Epic. Amouage е арабски бранд за парфюми, изключително луксозен, от Оман. А Epic е един загадъчен, мистериозен, наситен, предизвикателен парфюм, който пресъздава пътуване по пътя на коприната. От далечните сухи пустини до билки, подправки, които могат да бъдат намерени по този маршрут. Именно това е Amouage Epic. Розов пипер, шафран, индийско орехче, кардамом, кимьон. След това и по-тъмянести нотки, смирна. Това ще усетите в този парфюм и наистина много пиперлив, много подправков. Няма нотка на подправка, която няма как да усетите вътре. Всичко е много добре смесено и балансирано. Казвам тамян, ама не си представя, че ухая като вътре в черква. Нищо общо. Много траен, въпреки че не е от най-трайните представители на Amouage, но и цената му е доста солена, освен ако не го намерите някъде на истинско намаление. Интересното на капачката на тази серия на Amouage, в нея има кристалче от Сваровски, което като цвят пасва на цвета на бутилката на парфюма. Ами това е. Ако си тествал Amouage Epic, напиши ми в коментар как ти се струва този превъзходен за мен аромат.